Гледате прогнозата за времето по Агро ТВ. Утре преди обяд над източна България, а след обяд и над останалата част от страната ще се развива купеста и купесто-дъждовна облачност. На много места ще има валежи от дъжд, придружени с гръмотевици. По-интензивни ще бъдат явленията в Лудогорието. Има условия и за градушки. Обявен е жълт код в някои области. Вятърът ще се ориентира от север-североизток, предимно умерен. Максималните температури ще бъдат в широки граници от 23-25 в североизточна България до 29-31 в западна България и горно-тракийската низина. Над планините ще се развива купеста и купесто-дъждовна облачност. На много места ще има краткотрайни валежи от дъжд, придружени с гръмотевици и временно усилване на вятъра. Има условия за градушки. Ще духа умерен по високите и открити части силен вятър от север-североизток. Максималната температура на височина 1200 метра е 20 градуса, а на 2000 метра около 14. Над Черноморието облачността ще бъде значителна, купеста и купесто-дъждовна. Преди обяд по северното крайбрежие, а след обяд и на юг се очакват краткотрайни, временно интензивни валежи от дъжд, придружени с гръмотевици. Вятърът ще бъде умерен от север-североизток. Максималната температура на въздуха ще е между 24 и 27 градуса. Морската вода е между 27 и 29 градуса, а вълнението на морето ще бъде 2-3 бала. Над Балканския полуостров ще се развива купеста и купесто-дъждовна облачност. На много места се очакват краткотрайни валежи, придружени с гръмотевици. Слънчево ще остане времето само над северозападните райони. Към Стария континент. Над Пиренейския полуостров ще бъде предимно слънчево с временни увеличения на облачността. На отделни места, главно в северните райони, ще превали дъжд. Краткотрайни валежи ще има в югозападна Франция, както и в северните райони на Великобритания и Норвегия. Над останалата част от западна, както и над Централна Европа ще бъде предимно слънчево. Предимно слънчево ще бъде времето и над по-голямата част от източна Европа. Значителна облачност и валежи от дъжд ще има над крайните североизточни райони от континента. В Италия ще бъде слънчево. У нас. През следващите 2 дни ще продължи да се развива купесто-дъждовна облачност. На отделни места ще има краткотрайни валежи, в отделни райони ще бъдат временно интензивни, придружени с гръмотевици. Вятърът ще бъде слаб до умерен от север. Максималните температури в петък ще са между 25 и 30 градуса. В неделя облачно с валежи ще се задържи в югоизточна България, а в останалата част от страната ще бъде предимно слънчево. След обяд и над планините ще се развива купеста облачност и там са възможни изолирани краткотрайни валежи. В понеделник и вторник времето ще бъде слънчево, по-значителни увеличения на облачността ще има над източните райони, но вероятността за валежи е малка. Това беше от мен, а вие не смените канала. Светът на билките е необятен, цветен, вдъхновяващ, лековит и ароматен. Бъдете част от него с новата рубрика по Агро ТВ «Светът на билките». Кои са лечебните растения за здраве и красота? Научете повече за природните съкровища в нашето ежедневие с новата рубрика «Светът на билките» само по Агро ТВ. В новините на Агро ТВ ще видите България с първо участие на международно състезание за млади пчелари в Дубай. Приемат се заявления през системата за електронни услуги за авансово плащане в областта на лозаровинарството. Кой ще наследи поста на Януш Войчеховски? Здравейте! Това е седмичната агрометеорология.